Можеш ли да си намериш оригинална дизайнерска чанта в България и то онлайн? Ами аз бях доста скептична, докато не попаднах на бранда Outlet City Modist. Чантата пристига в брандирана турбичка и да видим как изглежда всъщност. Даже има, мисля, че сатенено пликче. Много красиво и елегантно изглежда за сега. Много ми харесва кафявия цвят, направо се влюбих като я видях и се убедих, че е оригинална, защото пристига с сертификат от самия бранд Furla. Страхотно е! Ето го и етикета. Може да се види. Усеща се, че е истинска кожата. Много е елегантна и много красива. Изглежда чантата отвътре. Има място за визитки. Получавате и ето това нещо. Вътре имате на няколко езика съобщения от Furla, като има доста информация как да се грижите за чантата, за да може да я ползвате възможно най-дълго време и че ви благодарят, че сте закупили от тях. Чантата ми харесва страшно много и ви препоръчвам да разгледате сайта на Outlet City Modist и социалните ми мрежи, защото пускат страшно много намаления и, както видяхте, дизайнерски оригинални чанти и други артикули, така че разгледайте ги.